Официалният представител на Руското външно министерство Мария Захарова заяви, че решението на САЩ да създаде космически войски е доказателство, че Вашингтон планира изтегляне на оръжие в космоса. Това предаде RUSH TODAY. Според Захарова, Вашингтон планира да изтегли оръжие в космоса за провеждане на евентуални военни операции там. Тя подчерта, че Русия много внимателно следи тези стремежи на Вашингтон и анализира възможните последствия. Вече е ясно, че всякакво изпращане на военния потенциал на Съединените щати в космоса, а особено поява на оръжията там, би имало дестабилизиращ ефект върху стратегическата стабилност и международната сигурност, подчерта Мария Захарова. Припомняме, че американският президент Доналд Тръмп обяви, че е наредил на Пентагона да бъдат създадени космически войски на САЩ. Той изтъкна още, че ще се подпише под нова директива за изпълнение на нова работна рамка за управление на космическия трафик. Относно това, че САЩ напуснаха съвета на ООН по правата на човека, Захарова заяви: за нас това не е изненадващо, защото преди това имаш аналогичен прецедент с ЮНЕСКО. Смятаме, че това е погрешно. Тя отбеляза, че въпреки това Русия се надява на ефективна работа на съвета дори без Съединените щати. Захарова подчерта, че Руската федерация възнамерява да продължи да работи за развитието на деполитизиран диалог в съвета на ООН по правата на човека. От Европейския съюз пък заявиха, че оттеглянето на САЩ от съвета може да подкопае ролята на Съединените щати като поддръжник на демокрацията.